въглеродните. Очертава се настоящата 2023 да бъде най-горещата година в историята, съобщиха от Европейската система за наблюдение Коперник. От Световната метеорологична организация и ООН също разпространиха току-що нови тревожни данни за глобалното затопляне. Какво ни казва науката и какво означава това за всеки един от нас? За коментар в студиото поканихме доктор Евгения Сарафова от Софийския университет. Тя е учен с впечатляваща биография и автор на трудове по иновативни географски технологии. Здравейте, госпожо Сарафова. Най-топлия от октомври имахме с температура 1,7 градуса в сравнение с прединдустриалната епоха. Разтълкувайте ни тези данни, те са от системата Коперник. Може би на някои хора на пръв поглед не им изглежда чак толкова много. Здравейте, благодаря за поканата. Така е, данните от Европейската програма за наблюдение на Земята Коперник са всъщност доста сходни с това, което всички останали организации, които се занимават с подобни измервания по света, показват. И всъщност тези данни са повече от достоверни, повече от научно обосновани. Така че хората естествено трябва да им се доверяват. Начина, по който се събират, начина, по който се разпространяват, обработват и броят на организациите, които имат всъщност нещо общо с тях, като започнем от Европейската космическа агенция, която е основния двигател на космическата програма на Европейския съюз, и стигнем до всички от тези организации, които ползват данните, включително и на микрониво, общини, ако вземем отделни учени, казват едно и също нещо, и това е, че действително Земята така си повишава средната температура. Важно е да се говори за това и затова благодаря за поканата. Важно е да се показват тези карти, тези анализи, за да може съответно властите, които така имат отговорност в случай на бедствия, в случай на кризи, да могат да вземат правилни управленски решения. Това всъщност е основното. Обикновеният човек, разбира се, също трябва да бъде подготвен от гледна точка на това да знае тези всички събития, които се случват, на какво се дължат и съответно как можем ние като индивидуални личности да помогнем за това поне малко да се намали ефекта от изменението на климата. А какво означава наистина това? Почти 2 градуса, градус и 7, а общо за годината градус и 4. Доколкото си спомня, ще бъде повишаването на температурата. Защо е опасно? Може би лесният начин, с който може да кажем защо това води до такива изменения и какви са те съответно, е, че има просто повече енергия в атмосферата, че има повече събития, които са нетипични или които, както се казва, са веднъж на 100 години, веднъж на 10 години, веднъж на 1000 години. Събития, които са по някакъв начин създаващи стрес в нормалното функциониране на обществото. Това е така преразказвам определението за бедствие, което е в законодателството. Това може да доведе до сериозни засушавания на дадени места, много сериозно възникване на извънредни ситуации, както тази в Царево, както и другите наводнения от последните години, т.е. изваляване на валеж, който се случва за много кратко време и много трудно може да е възможно да бъде преодоляно последствието, което се случва във връзка с това. Така че тези градуси всъщност на глобално ниво са просто едни числа, но всъщност всяка една отделна територия си има свои отделни характеристики и промени, които са характерни за нея. В България по един начин, в отделните части на България също има разлики, естествено, в европейския континент по друг начин. Всички тези изображения, които виждате, са всъщност резултати от точно такива анализи от данните от програма Коперник, които показват едно и също нещо, че има промяна. И затова се казва изменение на климата. На някои места може да води това изменение до застудяване или до, както в България в последните години имаме по-влажна и хладна пролет. И не винаги това е свързано с точно затопляне, но естествено общите данни показват, че имаме затопляне за цялата планета. На много хора тези данни изглеждат абстрактни и може би някакси далечни от тях. Че да, ще се промени нещо, ще се стопли климата или ще има повече бедствия, ама по-нататък. Има ли реална опасност те да засегнат, точно както казах в началото, нашите деца, техните деца? Т.е. да имаме
пряко да сме засегнати от тях? То ние вече сме засегнати, тъй като в последните няколко години имаме доста така рекорди, които се чупят. Тази година особено. Това, с което започнахте, че се очаква да бъде най-горещата. Даже в днешния ден, предните дни гледах във фейсбук страниците на Световната метеорологична асоциация, на програма Коперник, на всички тези международни организации, които стоят с имената си и са така стожерите на науката, когато говорим за тези теми. Всички те са единодушни, че света върви натам. Така че всеки човек естествено ще бъде засегнат и е засегнат. И даже когато се подлагат под съмнение такъв тип данни, ето това, което в момента се вижда, също беше една графика, която беше много разпространена в летния период, когато температурата средната на Северния Атлантически океан удари рекорди, заради които професори, които са вече пенсионирани, гурута в тази наука, казваха, че се е наложило за първи път в тяхната кариера да си променят графиката, така че да има по-големи стойности на числата нагоре. Така че глобалните климатични цели, които си поставя човечеството, които започнаха с Парижката климатична конференция, отделно от това целите на Европейския съюз, те дали продължават да са реално осъществими? Ами там има много политика. И защо темата за климата, аз съм тук в момента като човек, който се занимава с данните. Но темата за климата всъщност е много всеобхватна, тя е така холистична, тя е интердисциплинарна. И затова тук искам да кажа и нещо, което ние в Софийския университет, в Геолого-географски факултет направихме тази година. Имаме нова бакалавърска програма, която е посветена точно на изменението на климата, която се води на английски език и която обхваща именно различните аспекти на тази тема, както географските аспекти, които са поети от нашия факултет, така обаче и стопански, икономически, политика. Има страшно много специалисти, които реално трябва да се занимават с тези теми. Това е интердисциплинарно обучение. Да, изключително интердисциплинарна тематика и светът ще има все по-голяма нужда от такива експерти, включително и в България. Така че за това вече, което ме питахте конкретно, отговорът е много политически и за съжаление аз не мога да дам. Разбрах. А вашата наука, географията, картографията, те какви други данни предоставят на хората за тези изменения? Картографията е изключително иновативна наука. Географията също като така моя голяма любов професионална има изключително иновативно развитие в последните години, свързано с геопространствените технологии, с които аз се занимавам. И всъщност ни позволява да наблюдаваме Земята, да я моделираме в компютърна среда и да виждаме точно тези процеси, които никога преди това човечеството не е можело да види. Никога преди това не сме имали такива данни, такова наблюдение на Земята от космоса в такъв мащаб. Хората не са можели да правят такива анализи и съответно модели, които да предсказват какво да очакваме в бъдещето. Така че... Променят ли се картите заради наводнения, примерно, или заради други катаклизми, може би причинени от климатичните промени? Ами да, променят се, както казах, примера с графиката, той е много така елементарен, просто нещо, което човек си го мисли, докато прави такава визуализация, но искам да ви кажа, че наистина данните, с които разполагаме в момента, са наистина безценни и да се върне и на първия въпрос, повече от достоверни, така че обществото трябва да се доверява на учените и в България, и в международните среди. Разбира се, има много професионалисти, които се занимават с това и да, има и нови видове карти, които с моделиране софтуерно позволяват да видим неща, които преди това не сме можели да видим, като използваме изпътникови данни, дронове, заснемане, лазерно сканиране. Колеги мои от университета работиха с Министерството на околната среда и водите, например, във връзка с наводнението в Царево, наводненията в Карловските села и така нататък. В края на този месец предстои голямата годишна среща за климата. Кажете, извън политиката, вие като учен, въобще учените, какви очаквания имат към нея? Виждате ли вие полза от такива световни форуми? Има полза със сигурност от такива световни форуми. Колкото повече се говори по дадена тема, толкова повече страни може да бъдат ангажирани, толкова повече общественото внимание може да бъде насочено към даден проблем и съответно да бъдат вземани адекватни мерки, но все пак
тази среща и тези инициативи наистина са на едно много високо ниво, където е намесена много политика, намесени са международни отношения, намесени са, ако щете, дори и войни и едни такива ситуации, които са много далеч от географията. Помагат ли на тези форуми, представят ли се истински научни данни? По принцип и слушат ли лидерите това, което им се показва и казва? Да, и между другото, според мен в последно време и политиците и в България, и на ниво Европейски съюз доста голямо внимание отделят на данните и така трябва да бъде. Специално всички тези визуализации, които виждате, са продукт на една програма, която инициатива на Европейския съюз е огромна по своите мащаби. Няма друга организация такава в света, която да дава такива данни, които са толкова безценни. Така че да, смятам, че света в това отношение върви в правилната посока, но може би много по-бавно, отколкото ни се иска. Добре, госпожо Сарафова, аз ви благодаря и мога само да се надявам всички тези така страшни сценарии за бъдещето на човечеството, които разиграват холивудските филми, да не се случват, а вашия глас да бъде чут повече. Благодаря.